Законът за ветеринарно-медицинска дейност предизвика много критики не само от страна на природозащитниците, коментира професор Станков. Законът има както положителни черти, така и недостатъци, каза още депутатът, който е заместник-председател на Земеделската комисия в парламента. Сегашният си вид законът предвижда унищожаване на животни, които не са идентифицирани. Имаше една критична бележка към мен, че ние сме подкрепили на първо четене този закон, като законът, аз го казах и в пленарна зала, има няколко положителни момента, които заслужават своето внимание и има много-много недостатъци, които могат да бъдат отстранени между първо и второ четене. Положителното на този закон за ветеринарно-медицинската дейност на първо място е това, че закона се съобразява с всички най-нови постановки и изисквания на европейското законодателство в частта ветеринарно-медицинска дейност. Професор Станков смята да предложи няколко промени, сред тях собствениците на животните, които не са идентифицирани, да бъдат предупреждавани, след това да им се налага санкция, следва проверка на здравословното състояние, чак тогава унищожаване, в случай, че са опасни заради заразно заболяване. В Комисията по образование се дебатира законът за висшето образование, който също изисква промени, каза още професор Станков. Този закон за развитие на академичния състав отвори ама страшно широко вратите и по най-лесния начин може да се получи тази научна длъжност, доцент и професор. Защото на времето, за да се стане професор, трябва да се защити голяма дисертация или за доктор на науките. Имаше една скобичка, където можеше с хабилитационен труд, но този хабилитационен труд да има достоинствата на докторска дисертация. Тези неща отпаднаха. Сега се тръгва с монографичен труд и преобладаваща или равностойни публикации. И преобладаващата част от кандидатите тръгват именно с това. Какво значи монографичен труд? По един проблем, в който могат да участват и няколко автори, който може да не бъде даже свързан с тясното научно направление, пък да не говорим с научната специалност. Да бъдат завишени изискванията, предлага депутатът от АБВ, трябва да се промени и начина на прием на студенти, категоричен е депутатът.